Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Доброхран, в което продължаваме да ви показваме вкусни и здравословни рецепти. И сега, в този брой, нека да започнем с една песничка за вдъхновение. Ще видите, тя е много лесна. Ето така. На тебе аз давам, от теб получавам и заедно с тебе творим света. Сега може заедно. На тебе аз давам, от теб получавам и заедно с тебе творим света. Сега ще сътворим една вкусна рецепта, в която ще използваме ръж. Ръжта може да приготвим по няколко начина. Единият е като в някакво устройство я счукаме и я залеем в термос с гореща вода. Може да го направим това в кафе мелачка, в блендър, в някакъв робот. Аз ще използвам обаче ето тази машинка, която е специално за правене на флейки или за пресоване на зърнени храни. Ето, слагам и пускам. Ръжта вече е пресована. Слагам я в термос. Виждате, трябва да е максимум на половината, даже по-малко. Заливаме с гореща вода, затваряме, оставяме за няколко часа и след няколко часа ръжта е поела водата и сега ще видите какво се случва. Ето я. И така, първата стъпка към нашата ръжена яхния е готова. Сега следва да нарежа домати и чушки. Чушките и доматите са нарязани. Сега добавям ябълков оцет. Чубрица. Чубрицата от всички подправки ще е най-много. Малко кимион. И червен пипер. По желание може и лют. Две-три супени лъжици сусамов тахан. И това са съставките за нашата ръжена яхния. Сега следва да объркам всичко много добре. Нашата яхния е готова. Хляба е вътре. Подправките също. Мазнината също. Ако и ние сме изпълнени с благодарност, може да пристъпим към похапването ви. Надявам се тази рецепта да ви е била интересна. Всичко най-добро, до нови срещи и ще завършим с песничката, с която започнахме. На тебе аз давам, от теб получавам и заедно с тебе творим света. На тебе аз давам, от теб получавам и заедно с тебе творим света.